Темата за полицейското насилие у нас взе превес през последните дни. Казусът предизвика и остри реплики в Народното събрание. Ще има ли наказание и какво ще последва от публикуваните кадри? Ще говорим сега заедно с Румен Петков, бивш вътрешен министър. Добро утро, господин Петков. Добро утро на вас и на нашата аудитория. Да започнем с това. Политически ход ли е оповестяването на всички тези кадри след 13 месеца, след протестите? Политически ход е не показването на другите кадри, в които депутат замеря мирни граждани с пиратки и ги залива с студена вода ноември месец. Кого визирате? Господин Ангел Джамбазки. Ние имаме много така възкъсяваща се памет. Значи депутатите са недосегаеми. Това е политическия акт на господин Хаджигенов, Хаджи Иванов, Хаджи Бабикян въобще. Те казват, ние с депутатите няма да се занимаваме, ние ще газим полицайчета, прокурорчета и веднага подчертавам дебело. Всеки, който е превишил правомощията, употребата на сила, несъответстваща на съпротивата, трябва да получи цялата тежест на закона. Това е вън от всякакво съмнение. Но когато парламента крие депутатите, какво казваме на обществото? Всъщност, тези хора за какво протестираха? Срещу какво протестирах? За да имат недосегаеми депутати? Именно господин Ангел Джамбазки запита къде е отговорността на организаторите на протеста. Голям въпрос. И казвам, тези хорица не се занимават с Джамбазки, за да не се занимават някой с тях. Имаше ли хвърляне на камъни, дърве, домати, яйца по сгради на държавата, на Народното събрание и на правителството? И това защо не интересува институциите? Всъщност, това Народно събрание не поставя въпроса за Висшия съдебен съвет. Точно защото не иска прокуратурата да се занимава с тези, които са нарушавали закона. Нали разбирате, че господин Христо Иванов, господин Хаджигенов много добре знаят, че изтича мандата на председателя на Касационния съд. И че този Висш съдебен съвет ще избере следващия председател на Касационния съд. Те за това не се занимават. Те обслужват Гешев и го правят доста вулгарно и нескопосано. Много се надявам обществото да го види. Господин Петков, като бивш вътрешен министър, вие какви мерки бихте предприели в тази ситуация? Вижте, това биха били спекулативни разсъждения. Какви мерки бих бил предприел? Ами аз, когато съм бил вътрешен министър, съм предприемал мерки и съм правил така, че независимо от протестите, атмосферата в министерството не предполагаше насилие. Вероятно, повечето хора са забравили. При убийството на един таксиметров шофьор имаше изключителен протест през сградата на Народното събрание. И дума не е ставало за насилие върху протестиращите. Независимо от това, че много от тях бяха агресивни. Но столичната дирекция имаше едно изключително авторитетно и компетентно ръководство. Така че днес всички бивши вътрешни министри да разсъждават на темата какво бих бил направил, мисля, че не е почтено. Какво ще последва тогава, според вас, от всички тези публикувани кадри, от това насилие, което виждаме реално на кадрите? Аз бих могъл да разсъждавам на това какво трябва да последва. Какво трябва да последва? Във всички случаи закона с цялата си сила трябва да се стовари върху тези, които са злодействали, върху тези, които са превишили правомощията. До момента имаме 4 обвинения срещу 4 полицейски служители. Повтарям това, което говоря от петък. Всички, които са извършили престъпления, нарушения, не просто полицейските служители, всички. Защо уважаемата комисия не се интересува, как се казва, прокурора, който отказа да образува разследване срещу Ангел Джамбазки? Защото същия този прокурор утре ще откаже да образува разследване и срещу тях. Те се държат като... Не бих искал да налагам такива разсъждения, но те пазят себе си. Те не искат да пазят децата ни. Защо председателят на Народното събрание... Пазят себе си от какво? От правораздаване. Що председателят на Народното събрание не покани тази 75-6 годишна женица, на която на главата падна пиратка и оглуша?
Тя не ни ли интересува? От страх жената падна и контузи крака си. Тя има медицински свидетелства за тези неща. Господин Петков, какво искате да кажете, че парламентарната комисия няма да постигне реални резултати? Никакви нереални. Парламентарната комисия показва на обществото, че пази депутатите. Депутат, който хвърля пиратки по главите на хората, не е обект на разсъждение на тая парламентарна комисия. Тя казва, ние депутат. Към момента разследват полицейското насилие пред Министерски съвет. Няма полицейско насилие. Има насилие, в това число полицейско. Значи, когато делим насилието на депутатско, което е недосегаемо, и на полицейско, което трябва да бъде размазано, ние казваме на обществото, че има недосегаеми хора. А мисля, че протестите бяха точно срещу недосегаемостта. И парламента не направили крачка в тая посока, всъщност ще задълбочи отвращението от политиката и политиците. Вината само на полицаите, които виждаме в тези кадри, в тези видеали, или имат вина и протестиращите, които в много голяма част от протестите също показват агресивно поведение? Вижте, ние не сме трибунал да обясняваме къде е вината, но фактът, че парламента не иска да види процеса като цяло, е грозен. Защо смятате, че не иска да го види? Мисля, че това е факт. Аз само го констатирам, аз не го смятам. Главният прокурор също беше поканен да бъде изслушан в Народното събрание. По начин, по който му позволиха да откаже да отиде в Народното събрание. Защо са му позволили да откаже? Те го обслужват. Те го канят така, че... Те го критикуват, че не е отишъл в Народното събрание. Тези закачки с критиката да ги оставим настрани. Що не сме на Висшия съдебен съвет? Колко време им трябва? Колко парламент трябва да минат? Защо не извадят звеното за защита на свидетелите от починалост? Наложително ли е смяната на главния съдебен съвет? Задължителна, не наложителна. Този Висш съдебен съвет до месец ще избере нов председател на касационния съд. За какво говорим? Този Висш съдебен съвет, който избра Иван Гешев. Защо смятате, нема не го виждаме че, това? Че депутатите се опитват да действат в полза на Гешев. Не са ли точно тези, които точно се обявяват срещу Гешев? Не. Да не бъркаме говоренето, да не употребявам друг термин с действията. Продължавам да твърдя, че е въпрос на 10 минути изваждането на звеното за защита на свидетелите от подчинимост на главния прокурор и връщането там, където му е мястото, там, където е създаден при министъра на правосъдието. Но тези 10 минути Народното събрание не може да ги намери. Народното събрание днес ще изслушва една камара министри. Настоявам Стефан Янев да премести работата на Министерския съвет в Народното събрание. Да са им под ръка. Викаме министъра Еди, кой си? Той си е тук, няма какво да го разкарваме. Те не се занимават с законодателство, те не се занимават с решаване на проблемите в съдебната система, те обслужват Гешев. Сега ще изслушват министъра на околната среда. Тежки проблеми, без съмнение. Празни язовири, източени язовири, водоснабдяването на Перник. Никакво съмнение няма. Много тежки проблеми. Не могат да намерят 10 минути, за да решат въпроса с местото на звеното защита на свидетелите. Господин Петков, трябва ли да има законодателни промени във връзка с това полицейско насилие и с всички тези кадри, които ние, се бъдиха? Ние винаги се хващаме в полицейското, в законодателството. Значи стане някъде тежка катастрофа с жертви, ние променяме закона за движение по пътищата. Не е въпрос за законодателството. Какво е въпроса? Ами в нашия менталитет, в това, което налагаме. Не са ли важни законите, които да определят правилата? Важни са, разбира се, и е важно да се спазват. Когато казваме, че министъра може да бъде с двойно гражданство и това не ни интересува, ние газим Конституцията. И ние показваме на хората, че Конституцията и закона няма значение. Когато не се занимаваме с депутата, който замеря с пиратки и мирните граждани, ние казваме, че има недосегаеми, за които закона не важи. Това е големия проблем на България. Не спазването на нормативната уредба. Споменахте за менталитета. Менталитета на депутатите ли имате предвид? В случая менталитета на депутатите. Тези депутати, които пазят себе си. Не всички са такива. В Народното събрание има много честни и почтени хора, както искам да повторя още веднъж. В служителите на МВР огромната част са честни и почтени хора. Ние, говорейки за полицейското насилие, пропускаме да кажем благодарим на тези, които ни пазят. Защото за тях няма 15 септември.
на 15 септември те пазят нашите деца. Не пазят своите. Не изпращат своите на училище. Те искат да пазят нашите деца. Те не се чудят къде да правят Коледа. Защото те на Коледа са на работа. Те пазят нашето спокойствие. И може би си струва и в тези дни, като срещнем полицай на улица, да му кажем благодарим ти. Господин Петков, да поговорим малко за политическата криза, в която се намираме. Е, аз мисля, че с избора на Тома Биков за председател на Комисията по култура въпросът е решен окончателно. Въпросът е решен окончателно, казвам. Това е нравствена нищета. Значи след като този човек ще бъде председател на Комисията по култура, мисля, че коментари вече са излишни. Какво смятате, че ще се случи от тук нататък? Е, сега да смятаме какво ще се случи, аз съм казвал многократно. България трябва да има правителство. Такава е ситуацията. Сега обаче не виждаме добър диалог между партиите. Изобщо не виждаме, може би, диалог. Не, не виждаме омраза между партиите. Да, размяна на реплики от трибуната на Народното събрание, обиди от социалните мрежи и така нататък. Аз съм казвал на някои от тези хора, че аз, хора като мен, можем да си позволим по-тежки квалификации. Те нямат право. Кои казвате те? Тези фактори в Народното събрание, да не ги изреждаме поименно, и в случая трябва да кажа, че поведението на госпожа Нинова и на ръководството на парламентарната група, в която сме и ние, е най-адекватно. Тя не си позволи остра реплика към никой и тя е тази, която може да води диалога. Останалите, останали страни, че са лъжци от кариерата, просто трябва да разберат, че в момента интереса на обществото е формиране на правителство, което да има 6, 8, 10 приоритета, няма значение. И в тези приоритети задължително. Плана за възстановяване задължително. Зелената сделка задължително. Мерки за противопоставяне на нова мигрантска вълна задължително. Обсъждане в НАТО и в Европейската комисия, защо Европейския съюз и НАТО се оказаха некадърни, негодни, неподготвени за това, което се случи в Афганистан. Още има неща, които не търпят отлагане и формирането на едно правителство би било отговорното решение днес. Казвате, формирането на едно такова правителство по приоритети. Обаче това правителство колко може да издържи, ако е само по такива политики и приоритети? Нека за всеки приоритет да има срок. Нека като видим всички срокове да кажем, че това правителство работи една година и след една година ще направим оценка на действията на правителството с двата възможни варианта. Продължаваме или отиваме на избори. Но нека да създадем усещане в нашите граждани за стабилност и за институционалност и държавност. Изненадаха ли ви ходовете на Има такъв народ? Вчера Слави Трифонов също така заяви, че вече излизат в конструктивна опозиция. Нещо, което в началото използва и бившият ни премиер Бойко Борисов. В устата на Бойко Борисов конструктивизма звучи като Тома Биков, председател на Комисията по култура. Но конструктивността би следвало господин Трифонов, аз не мога да разсъждавам от негово име, да я разбира като готовност да подкрепи правителство. Напротив, той заявява точно обратното, че ще бъде в опозиция и тези 175 депутата, които имат останалите без неговата партия, трябва да се разберат помежду си. Аз знам какво той заявява, но той всъщност иска да набута всички при ГЕРБ. А това някакси не е прилично. Тоест той смята, че ГЕРБ може да подкрепи останалите? Не, поне неговата декларация, защото в тези 175 са и тези на ГЕРБ. Нали? Абсолютно. Аз мисля, че диалога трябва да доведе до структуриране на правителство, ако искаме институционализма в България най-после да победи. Ако БСП получи третият мандат? Аз мисля, че БСП трябва да получи третия мандат. Коалицията, само, че вчера или онзи ден група, след консултациите при президента, сякаш лидерът на БСП Корнелия Нинова не излезе много обнадеждена за получаването на третия мандат. Аз казвам каква е политическата логика. А какво ще реши президентът, това е негова работа. И ако получи БСП третият мандат? Трябва да води... Аз съм убеден, че ръководство на парламентарната група и сега води диалог с останалите, точно за да се намери решение за формиране на правителство. Ще се намерят ли пресечни точки между партиите, тъй като
виждаме, че започват разговори, които с, така, с желанието, може би, да има наистина диалог, да се случат нещата, да се намерят пресечни точки, да има приоритети, политики, по които да се работи. И накрая, когато вече стигаме до съставането, може би, до правителство и вече вижте, нещата... Буквално ден преди Има такъв народ да върнат мандата и от Има такъв народ, и от БСП обявиха, че по 90% от приоритетите са се договорили. Да. Какъв е проблема? Те се договориха обаче, защо не се стигна до съставането на правителство. И аз не мисля, че вината трябва да се търси в парламентарната група на БСП за България. Не става въпрос само за парламентарната група на БСП. Очевидно, именно. Очевидно, че търканията и противопоставянията дойдоха от другаде. И мисля, че днес... Кой оказа според вас там най-сериозно влияние, за да нямаме сега правителство с мандата на Има такъв народ? Не бих могъл да разсъждавам от тяхно име. И някак си не е редно. Смятате ли, че там се провалиха преговорите по-скоро заради Демократична България? Ами, не бих могъл да го отрека. Вижте, не искам да задълбочавам проблеми, но очевидно е, че Демократична България води много продажна политика. Повтарям, нали Шарутин главният прокурор. Защо не преместят звеното за защита на свидетеля? Защото слугуват на главния прокурор пред аудиторията. Ако сега има избори, нямайте никакво съмнение, че Христо Иванов ще продължи да сваля главния прокурор, Майя Манолова ще продължи да намалява цените на топ и вода. Това е основните приоритети на Демократична България. Очевидно не са. Те го говорят за пред хората, но не вършат нищо в Народното събрание. Ще изслушат министъра на околната среда и водите. Честито. 10 минути са необходими на Народното събрание да извади звеното защита на свидетеля от подчиненост на главния прокурор и да го върне в Министерство на правосъдието. 10 минути, не повече. За двете четения. Господин Петков, кои са полезните ходове от тук нататък на политическите партии, на политическите лидери, така че да имаме правителство или по-скоро отиваме към трети избор? Диалог, който не е подчинен на техните портмонета, а на интересите на обществото. И парламентарната група на БСП за България го показа по един категоричен начин. Вижте, ние не искаме да се занимаваме с цената на ток. А цената на тока е убийствена в момента за гражданите и за бизнеса. Тя е важна. Но дебата за цената на тока е медиен. Той не е институционален. Ние се занимаваме в разни комисии с сладкарницата във Варна. Това е проблема на България, според госпожа Манолова. Не по съдебен път, а да кажем на бабаха, върни лиценза на сладкарницата във Варна. Това ли е големия проблем на България днес? Според мен не. За финал, ще имаме ли реализиран трети мандат или по-скоро отиваме на нови избори? Трябва да има реализиран трети мандат. Казвам, какво трябва. Но избор на Тома Биков за председател на Комисията по култура, според мен ще направи повече хора фенове на нови избори. Благодаря ви много. Благодаря за този разговор. Румен Петков в студията на България сутрин.